Те убиват его всеки път първа. Що ми жива съм аз, by the way. Между другото, мислех, че един е Ело, защото Ело отиде, блъсна се в числата на спесимен и просто се задържа там половин секунда и тогава мръдна. Може да е Единия импостър е корпс, между. Не съм. Защо така мислиш? Защото егото е мъртва. Само защото съм махнал сервирите като спря тока, директно ти удараш на тока, бате. Лучи си, там с тези, където направихме 4 човека, ще си вратна. Кримзън, каквото е казал закон е, тъй че корпус го волтваме явно, или? Не, вижте, направихме корч мирото само аз, Кримзън и Доминатора. Да. Което мисля, че ни чисти. Да, мисля, че корпус е другия. Значи не се лъжа. Значи Джипси е другия. Моля, аз тебе майката. Те, чакай, къде са киловете? Не, Грим, Покчам? Значи, не е импостър Джипси, не е импостър Джипси. Да. Добре, благодаря, че ми изчисти, благодаря. Кило е да хода на Не, че само се изчисти, бе. Трябва медбей ли имаш? Къде е Не, кило? просто сях там до теб, защото нямам... Мисля, просто... Сях там до теб. Добре, къде сте сега в момента всички? Значи аз Кримзъна го оставих в Weapons, тръгнах директно надясно към наляво. Аз Доминатора съм нагоре по лаборатора с Доминатор. Тръгна надясно. Кой прави И аз бях в лаборатория. Да, и ти беше там преди това. Кой прави лампите сега точно при репортнето? Някой оправи лампите, не бях аз бях във втората врата. Орче, как сме? Супер. Кой прави светлините? Ще кажа. Малята женската омраза, бате. Чакай, корпса са къде беше? Каза за че? На втората врата на Lights от тук тръгнеш, нали, първата врата е долу в Олто, втората е Да, там си. на втората врата горе. Аз бях от горната страна и отварях тъмън към фиксовете на лайта, това вратите и се И джипсто е там. И джипсто е там. Да, аз го оправих. И бях вътре и чаках над ограда да те видя ако някой вентни. Ти видя ли мене или не си ме видял? Не. Не, смисъл нямаш как да те видя, просто видях, че двете врати се отвориха. Тъй, лорчето обаче преди това слезе с мене на О2. И къде е сега? В момента съм навънка. До сторич съм, реално. Чао, Лорче! Така е. Така, чуйте, аз пак изчиствам нас тримата, аз, Кримзън и Доминатора, че изобщо не борите да бъдем убийци в тази игра. Мисля, че ме изти сега като му убият, не изти обадя, китнете го е така в форфона. Не, аз те. Не, аз, Кримзън и Доминатора. Трио, я им повтори да знаят кой да убият, повтори им, кажи им. Ще го напиша даже за и после специално вижте. Вълтете с Трио сега като умра. Кримзън е Вижте. Секунда. Така, единия е лорчето, другия е или корпса, или Чико. Да, да умра. Добре. Добре, благодаря ти. Айде, давайте скипи. Кримзън ще те бе... Дед ма вълтна.
И Бен Бумър е днеска, бат. Чао, чао, Думър. Чао, Думър. Ще ме убиш ли, бе? Топчо. Не, ще е Бен. Топчо? Кила е на 2 секунди, няма и 2 секунди. Добре, ебавате ли се с мафията? И не е лорчето. Чико, ебаваш ли се с мафията? Чао, чао, Чико. Моля, Тук що беше до него? Защо се отварят вратите, светкаме бутона? бебе. Беше до нас. Чей, Бяхме Кила, аз, къде е да Чипси, Чико в лаборатория. Аз съм вече в коридора на Spaceman. Да. Аз съм в админ. Не бе, мисля, аз видях на бинокъла, не ми излезе на цъка, че го не. Да, на... Отвориха се. Звездите не му казаха, че тя. Къде? Да, Аз за не да го не направих казваш. инстант, Не. сметна инстант бутона, аз мисля, че някой избяга към спеси, иска да го видя лошия, ама не го видях. Това го Лошия. Вижте, кои са горе, значи Доминатор, Джипси и Чико. Значи Доминатор, Аз Джипси и оставих- Оранжевия. И Кримзън. Правих телескопа, няма, не ми излезе на порт бутон. А тялото, Знаете Къде ли, точно на Доминатор е? Кримзън последните думи му бяха Волт Корпс. бе, чуйте, къде точно му беше тялото Искаш да Доминатора? се убиеш? Аз съм Бе, убил, слушайте ме. Доминатор е къде точно му е тялото в лаборатория. Краката на Корпса. Окей. Не, бе, шегувам Бате, се. буквално Между туалетната и вратата. А между туалетната и вратата. Според мен е Чико. Според мен трябва да вълтим, за да е по-интересно. На 2 секунди ли кажа, че е тялото? Да, толкова аз съм на Vitals. Значи то Лорчето може е при мен. Добре, ти знаеш, че съм аз, защото аз бях... Чико. Добре, Джипс Кое? тук що каза, че на бинокъла не му излязъл бутона. И е вярно, не би трябвало да има бутон. Може да е постър, но той като е постър мълчи. Чико Да. А не Корпса казва нищо. къде е? Аз съм клин заради Каза, бутона. че е в... Палермо, в, Чико. това. Вижте, аз съм даун да вълтна на сериал, макар че малко ми е риски с Думъра, да си жив. Не, защото... Ма не, нали, да, нали, трябва е написал, в смисъл, кои са правили това. Кажи го да е ракета. Да, бе, Я скип. Доминатора, той... Я дайте им бърз скип. А Корпса къде? Точно на вратата на Лайт съм в момента. Тук са вента Бях долу в някъде. Weapon с А теб. Лорчето къде? Да, бях долу в Weapon. Лорчето е при мен в офис на Vitals. С доминатор и Чико, това е положението. Един от двама на 2 секунди кил или евент кил, най-вероятно, не знам. Значи, да, аз точно заради той питах. Ама чай, той кила, той кила пак е пресен. Деба. Не съм 2 Значи секунди, Чико и Лорчето. Или Чико и Лорчето. Не е лорчето, не е Или лорчето. лорчето тя е е кой? Не за този скил, да. За този кил е изчистена, да. За този да, ама за другите не. Чао, чао, Лорче. Мора ми... Сториджа. Хайде. Айде. Той Back добре to да я storage. пояснява. За този кил е чисто, за другите не. Не бе, аз наистина чисто само за този кил, нямам идея.
Окей, покчам. Шестима сме и не искам да падаме. Явно другия безчистен човек също сте го убили. Добре. Тъй, джипсто седеше до мене на камери. През цялото време. Да. Даман. Значи Думър и така бе. Джипси. Да. Думър и Джипси са през цялото време на камера. Да. Добре. Гледах, Аз съм през цялото Трила време с и Чико, Чико. освен през последните 3 секунди, в които чекнах Вайто, си цъкнах копче. нямаше ги корпса и Трила. лорчето. Искам само да кажа, че доминатора първо го видях в офиса и след това го видях някъде нагоре към Lights. Мисля, че той май излизаше там в коридорчето. Да, като го правихме лайк в началото, той беше там. Беше спейсмен от началото. Що го говорите глупости? Той беше с мен. Спейсмен и началото после... може. Той се показа. Ние в началото отидохме да фикснем Lights с 1000 човека, по принцип. И след Да. това... Не, точно началото, но след това отидохме с доминатора към Спейсмен. Той прави жички към... кажи го, туалетната. Моля? Влади, пиши ми. Тъй, Покчам. импостерите са корпса и лорчето. Да, дума. И предполагам, че е Корс един. Лошо не съм сигурен, но че е за Корса, да. Значи, обяснявам какво става на камери. Лорчето влиза в админа, корпса беше на Vitals през това време и танцуваш там отвънка. Корпсто влезе в админа, но от другата страна видя, че камерите светят, са спряна в входа. Зачуи се малко, влезе навътре, малко се върна и се качи на камери. Видя, че джипсто седи има варди и завъртя и се махна навънка. Лорчето се качи на камерите, ме видя. Видях, че да, бе. светът и исках да видя кой е там на камерите. Това по принцип всеки го прави. Не знам какво ме... Буквално цяла игра седиш ме Не. Не, лорчето искаше да ме уби, най-вероятно де съм на камера, ама видя, че джипсто е там и може се би замина. Може би да. Се ходи да се види кой е на камерите и кой е с него. Не, ходиш да видиш ако камерите изгаснат. Не, чакайте малко. Корпса според тебе кой? Аз пак, нали, доминатора последно какво каза там, че за Спейсмен Чико е убила и... Нали, Сокила е супер пресен и Чико е била с... Кой беше? С Кримсъна? Последно. Да, така е. Да, Добре, това е добре. Заедно. Аз следвах Второто, надолу, което той е... си да си прави жиците пред това, вратите се затвориха. И аз продължих надолу. Добре. Доминатор го репортна и съответно доминатора е мъртъв, нали? Няма да се в репорта, че си ти. Добре, смисъл. разбрах. Лорче според тебе кой? Еми, според мен е Думъра. Искате ли да ви кажа обаче според мен какво е станало? Думъра Чико и Лорчето. Лорчето е едната 100% направо я волтвам. Окей, добре. Аз Не, цял мисля, рунд, Чико е. цял рунд не съм мърдал от камери Вижте, и джипсто седи до мене и ма гледа. Склонен- Предишния кил, заради предишния кил, Заради който беше... предишния рунд съм склонен да Кой е вотна първи? Чико. Не знам друго кой е. Думъра. Кой Кой ще е Чико? видим Айде, друго? Чико. Окей, покчам. Кой му вод на мене, педерас? Джипси беше. Съм аз. Чао, Джипси. Следващия вод на ти. Дай да водни първо Джипси тук. Моето всички Алт F4, Между другото всички таскове са мои. Аз съм готов. Не е вярно, има и мой. Окей, покчам. Айде да не го правим това, с което връчим по-бързо. На Да пет сме, воднем смисъл, лорчето, дори да нали? се даде на лорчето. Но Лорчето не. Не, лорчето. Да. Съм окей. В смисъл, тези двамата едва ли са Джипсито и Думъра, но ма съм няма. Ние не сме мърдали от камери, човек. Браво, бе, Джипси, направо ги пръснахме. Чао, Айде, бе. GG, момчета. Чао, Джипси. С Джипси направо ви пръснахме. Вие нямахте шанс направо. Чу. Нямахте шанс. Чао. Чао, лорче.